Българската музикална сцена бе разтърсена от изненадващо признание на поп-певицата Михаела Филева, която в интервю за списание «Жената днес» разкри, че е преживяла аборт преди 2 години тайно, без подкрепа и под натиска на обществените очаквания. Бях на върха на кариерата си. Турнета, награди, интервюта и тогава разбрах, че съм бременна, споделя Михаела. Не знаех какво да правя. Страхувах се, че ще загубя всичко сцената, феновете, уважението. Певицата разказва, че е взела решението сама, без да сподели с родителите си или с мениджмънта. Отидох в клиника в чужбина. Всичко беше стерилно, студено, без емоция. Но болката тя остана. След признанието й, социалните мрежи избухнаха. Хиляди коментари от подкрепа до осъждане. Хашигът знак рещи смелостта на Михаела стана тренд в рамките на часове. Фенове я нарекоха «гласът на жените», които мълчат, докато други я обвиниха, че пропагандира безотговорност. Михаела публикува видео в Инстаграм, в което със сълзи в очите казва «Не съм перфектна. Но съм човек, и ако моята история помогне на някой да се почувства по-малко сам, тогава си струва». Медиите реагираха мигновено. Вестник, 168 часа, публикува водеща статия с заглавие «Когато сцената срещне болката». В предаването на Фокус по NOVA TV бе излъчено специално издание, посветено на темата за репродуктивното здраве и натиска върху жените в публичното пространство. Психолози коментираха, че подобни признания са редки, но изключително важни. Когато известна личност говори за болката си, тя отваря врата за хиляди други. Това не е просто история за аборт. Това е история за избор, за страх, за смелост. И за една жена, която реши да говори въпреки всичко. България слуша. България спори. България чувства.